Добър ден! Включваме се наживо с извънредно студио минути преди очаквания час 13, когато в президентството държавният глава трябва да връчи първи мандат за съставане на правителството. След проведените консултации с всички политически сили в новия 45-ти парламент, президентът Румен Радев ще връчи официално мандат на коалицията ГЕРБ-СДС. По закон те имат 7 дни, в които трябва да внесат предложение за своя проектокабинет. Премиерът Бойко Борисов вече обяви в аванс своя проектосъстав и обяви във Фейсбук поименно всички предложения за министри. Това са за премиер, както знаете, Даниел Митов, Румен Христов, вице-премиер и министър на отбраната, Жечо Станков, министър на икономиката, Александър Иванов, министър на регионалното развитие, Любен Диловсин за министър на туризма, Калин Вельов за културата. Ивелина Василева да отговаря за Министерство на околната среда и водите, Делян Добрев, министър на енергетиката, Томислав Дончев, министър на еврофондовете, Екатерина Захариева за външно министерство, Кирил Ананиев да запази поста си като министър на финансите, Костадин Ангелов, министър на здравеопазването, Красимир Вълчев, министър на образованието, Деница Сачева за социален министър, Христо Терзийски за министър на вътрешните работи, Десислава Ахладова, министър на правосъдието, Росен Желязков в Министерство на транспорта, Десислава Танева да оглави Министерство на земеделието и Красен Кралев за министър на спорта. В студиото сега ще коментираме с политическите анализатори Антоанета Христова и Светлин Тачев. Здравейте! Здравейте. В очакване, в крайна сметка, да видим какво ще се случи в президентството за този официален момент, когато ще бъде връчен мандата на ГЕРБ СДС. Има ли нещо, което би могло да ни изненада в крайна сметка? Или по-скоро цялата несигурност е ясно, че трудно бихме могли да направим някакви предположения и въобще какви са шансовете този проектосъстав да мине? Ако разчитаме на това, което се е говорило по време на предизборната кампания, трябва да сме реалисти и да смятаме, че този кабинет няма да мине. Но ние вървим в момента по една много ясна процедура. Тази ясна процедура включва връчването днеска, издаването на указ на президента, за да може да се тръгне към разговори за по принцип за сформиране на правителство. То виждаме, че вече е готово. Аз предполагам, че тъй като ГЕРБ се опитва да покаже, че си има достатъчно капацитет, т.е. и стари хора, които стари участници в политическия живот, на които разчита, и млади, на които ще разчита, по-млади, нови за управленски позиции, те ще извършат точно това, което са си обещали, са обещали на своите избиратели и няма да изчакат една седмица. Много бързо, според мен, ще се премине към представяне на правителството. Да. Това всъщност... всичко е ясна процедура. И ние сме влезли в тая процедура от няколко дена. Радев също влезе в тази процедура, затова всички много активно коментираха, че бил много позитивен, нормално разговарял, твърде кратко, ако ме питате мене, или може би имало втори план, т.е. не излъчвано от телевизиите, при срещата с представителите в президентството, но по принцип той и те нямат много опции. В момента вървиме по конституционно разписана процедура. И по-скоро ще вървим евентуално, може би, към сценария, който вчера беше обявен или поне загатнат от вице-премиера в оставка Томислав Дончев, че евентуално не е изключен варианта, в който няма да се стигне до официално да се гласува този проектокабинет. Изненадва ли ви, че има само 4 нови лица? Повече присъстват стари. Нормално е, защото голяма част от старите лица са тези, които реално приключиха мандата. Министри, които работиха през тези 4 години. Разбира се, или са били части от други кабинети на Борисов. Но направим впечатление, че има нови лица. Лица, които малко ме очудиха, между другото. Кой? Господин Любен Диловсин, и господин Калин Вельов, включително и министър на отбрана, предложения министър за отбрана Румен Христов, които, поне според мен,
не съм сигурен дали отговарят на позициите си. Иначе като цяло е ясно, че този кабинет няма да мине. Това е абсолютно ясно. Процедурата и да се стигне до гласуване. И няма да се губи време от. Да. И да се стигне до гласуване, да. То е ясно какъв ще е резултатът. Няма да мине. Аз мисля, че наистина те няма да губят време, защото се опитват да показват и оперативност, и готовност да реализират обещанията си. Относно Калин Вальов, да кажа само, аз също не познавах добре бекграунда му, но доколкото знам, то от много години изглежда, че член и работи по политиките, свързани в Българска музиканска асоциация, познава проблемите на свободните артисти. Така че от тази гледна точка даже си мисля, че той е много добро попадение. Музикант не е бил, не знам от кога, може би никога не е бил министър на културата. Така че добре, това е добра идея, напротив. Вижте, за Любен Дилов си не друга, според мен е причината да бъде поканен. Там, той и Борисов си го каза днеска. Той каза, че нека да видим твоите приятели от Слави Трифонов как ще реагират и как ще кажат нещо срещу твоята кандидатура. Но наистина при него има малко, защото и с туризма, нали, съответно, мисля, че беше на туризма, нали, така, предложен. Но едни нови имена в този състав, на проекто състав имам предвид, нямаше да ги измъкнат, грубо казано. Според мен тези имена са сложени, защото са наясно, че включително и предложението за министър-председател, защото е ясно, че този кабинет така иначе няма да мине. Затова според мен и самият господин Бойко Борисов не застана на начало на кабинета, въпреки че той казва, че това е за да има мир и спокойствие в Народното събрание. Аз смятам, че това е причината, защото е ясно, че този кабинет така иначе няма да мине. Не пренебрегвай името и на Румен Христов. Това е човекът, който държи в момента СДС. Виждаме, между другото, паралелно кадри, как ГЕРБ СДС вече влязоха в сградата на президентството. Нека да чуем. Но всъщност, да, все още президента, доколкото виждаме, не е влязъл. В очакване са, виждаме Даниел Митов, което е предложението на ГЕРБ СДС за бъдещ премиер. Виждаме председателят на парламентарната група на ГЕРБ също е там, както и вице-премиерът в оставка Томислав Дончев. Докато очакваме всъщност президента да влезе в залата и да чуем встъпителните слова, има ли вариант, в който всъщност... Кой е в патовата ситуация от всички политически сили, които са в момента, когато стигнем вече до второто връчване на евентуално на мандат? Патова е ситуацията, когато не можеш да реализираш намеренията си. А в момента всички така са заявили предварителни тактически позиции, че реално никой не може. Освен ГЕРБ, тъй като ГЕРБ си е заявил позицията на опозиция. Още веднъж към президентството погледи, виждаме президентът Румен Радев, който ги поздравява и вече очакваме да чуем. Уважаема госпожо Атанасова, като председател на парламентарната група на коалиция ГЕРБ-СДС, заповядайте да обявите вашето предложение за министър-председател. Решение на парламентарната група за министър-председател е номиниран господин Даниел Кобласник за кандидат на министър-председател, който да получи от президента на Република България господин Радев мандат за съставяне на правителство от името на най-голямата парламентарна група в 45-то народно събрание. Прилагам решението на групата, писмото до вас и декларацията на господин Радев, че изговаря на условието на Конституцията. Благодаря. Уважаеми господин Митов, в изпълнение на член 99, алинея 1 от Конституцията на Република България, ви възлагам да съставите правителство. Очаквам в 7-дневен срок, както е по Конституцията на Република България, да предложите състав на Министерски съвет, който да отговори на обществените очаквания за справедливост, социална ангажираност и икономическа растеж. Правителство, което да ръководи ефективно страната и да изведе от нашата криза. Заповядайте. Благодаря. Ако да питате моя практика. Благодаря.
Заповядайте. Да, очевидно микрофоните в залата са изключени, заради което не можем да ви пресъздадем на живо това, което се случва като разговор, но пък ние тук продължаваме с Светлин Тачев и Антоанета Христова. Крайна сметка, да, говорихме точно за това, че малко или много всяка една политическа партия в момента е в патова ситуация заради липсата на каквато и да е референтна точка, на която да се стъпи. Тоест всички говорят за стабилност, но на никой не мога ясно как да се постигне тази стабилност. Сега, след връчването на този мандат, всички насочваме погледи към четвъртък, доколкото разбрахме по думите на премиера Бойко Борисов, когато той даде заявка във Фейсбук профила си, че ще обяви дали са постигнали консенсус с останалите партии. В аванс, разбира се. Да, това е добра. Днес е понеделник, това е след 3 дена. Това, което... Той е вторник. Извинете. Тоест, това е други ден, не е дълъг период. Вижте, целият проблем в момента е, че бомбираха се идеите, чрез които някои политически партии дойдоха на власт. Изправи се мутри вън, в момента има възможност да реализира всичко от референдума, ако стъпи и бъде подкрепена в парламентарна зала, не като политическа сила, от ГЕРБ. Само, че те не искат тази подкрепа. В същото време всичко от референдума в момента не се желае или почти всичко от останалите политически сили, които се водят за революционни или за така протестърски партии. Кой може евентуално е да е крайъгълния камък, около който да се... При всяко положение, ако има лепило, извинете само едно изречение, да. Това лепило ще е много видимо, много ще е грозно. Ако всичко се стикова, след като е имало толкова ясни и категорични позиции преди това. Та, кой може евентуално да е крайъгълния камък? И още нещо. Вчера, например, се загадна, че евентуално имат ли достатъчно време сега между цялата тази рулетка на връчване на мандати, на опити, на преговори и така нататък, да бъдат достатъчно консистентни в парламента, така че да минат промените в изборния кодекс. Първо, ясно, че всички чакат мандата да бъде връчен на Има такъв народ. Това е партията, към които в момента всички гледат, тъй като това е една партия, която се смяташе, че ще е просто балансьор в парламента, а тя на практика стана втора политическа сила и е партията, от която в момента зависи дали евентуално ще има ново правителство. Те очакваха ли го? Аз според мен не са го очаквали и това до някаква степен ги изненада, защото подкрепата, която получиха, наистина е повече от това, за което си смяташе, че ще получат. Сега относно някои от точките, които бяха предложени от ГЕРБ на специално на Има такъв народ, и това е мажоритарния вод, ясно е, че това се прави с цел да се удари по втората партия в парламента, тъй като на практика при едни мажоритарни избори, от една страна това, което каза господин Слави Трифонов, че ще трябва време за прерайониране и така нататък, и второто, което е опит да се върне топката към него. Ето, искахте мажоритарни избори, даваме ги. Въпросът е тук, че всъщност, вероятно, хората на Слави Трифонов Има такъв народ, всъщност установиха, че мажоритарните избори, аз като политолог го казвам, поне за мен специално не са панацея и всъщност могат да дисбалансират представителството вътре в самия парламент. Тоест, зависи, да, каква точно система ще се... Вижте, давам ви пример с щатите. Там има мажоритарност в партиите. Тоест, наистина това е тема за много сериозен професионален дебат, тъй като мажоритарността се получава от това, че един човек израства вътре в партията. И наистина, когато стигне до това да бъде избран, той е изграден политик, ти знаеш, позициите му, ценностите му, капацитета, партията застава зад него.
задължително застава зад него. Но на мажоритарно ниво се състезават. Така че има различни форми, може да се използва. Ние също, между другото, в България сме в комбинирана система в момента на практика. Защото имаме възможност да даваме преференции. Всъщност е точно. Не точно. Имаш смесена система 2009 година. Видяхме, такива, че не функционира. Не функционира съвсем добре. Самите партии им тежи това. Виждате, че самия Слави Трифонов имаше контрол. Ако си спомняте, когато каза там да не си играете на преференции, имаше такава информация по време на предизборната кампания с заплаха към собствените му избиратели. Така че нещата са много по-сложни, отколкото се обясниха на избирателите преди това, а и политиците им дължат реален експертен дебат. Затова смятам, че това не са отворени теми. Те въобще не са затворени за взимане бързо на решение. Но тези всяка ситуация е проекция на това. Ти изпълняваш ли си думите, когато си говорил нещо? Докъде стигаш в манипулацията и докъде стигаш в неизпълнението? Аз това ще чак да ви питам. Така къде... че в момента, наистина Борисов предизвиква малко и тестова ситуация. Тоест конституционното, вкарването на конституцията преди няколко месеца също беше тестова ситуация, на която много хора не издържаха. Ако има такъв народ, понеже все повече се засилват тези коментари и от други ваши колеги, че не са били в крайна сметка готови за този резултат и не са го очаквали, те къде сбъркаха тогава? Не смятам, че са сбъркали. Напротив, тук нататък пред тях има една много тежка задача да решат дали биха направили правителство на малцинството, което също е един така немалък капан от страна на ГЕРБ, защото за тях всяка грешка от страна на едно правителство на малцинството, изградено от така наречените партии на протеста, всъщност ще всеки грешен ход на това правителство ще е позитив за ГЕРБ. Ще казват, ето, те не могат да се справят. Така че тук и от това, което чувам от самите партии, е всъщност, че те не държат на правителство на всяка цена. Също така и другото, което казахте за изборния кодекс, всъщност, поне според мен, бързането се вкарат промени в изборния кодекс, такива, които не изискват много време, всъщност по-скоро ми говори, че все пак мислят и за предсрочен вод. Със сигурност, това поне е заявката към този момент. Аз ви предлагам всъщност, заедно заявката да... не е много сигурна каква е, но това ме навежда на мисълта, че по-скоро върват към идеята за предсрочен вод. Но пак казвам, това само предположение. Преди да продължим разговор в студиото, ви предлагам заедно да изгледаме един репортаж от изказванията и заявките от страна на премиера в оставка Бойко Борисов за причините, защо предлага този проект от състав на кабинет. ГЕРБ е безспорно първата политическа сила, напомни Бойко Борисов. Опозицията обаче се събрала срещу него. Затова мога да ги всеки ден да им напомня, че има огромно управляващо мнозинство. Борисов представи по-отделно всеки от проектоминистрите в кабинета. Похвали бившите вече за тяхната работа и съобщи, че дори е поканил Красимир Каракачанов да остане на поста министър на отбраната. Той обаче приемал вота на народа, който не е допуснал ВМРО в парламента. Такова е времето, такива са изборите, така ми е подредил народа. Най-добрият барабанист и безспорно добър сценарист. Така Борисов представи предложените от него за министри на културата и на туризма. Калин Вельов и Любен Дилов. Аз се надявам, че тези сценаристи, които сега така яростно използват такива обидни епитети, трябва да ти кажат защо не те харесва. Лоши сценарии ли си писал? Фирмата 7-8 развиваше ли се по твое време? И въобще защо ще са против? Туризмът бил пропаганда, с която да се внушава, че българското е най-хубавото. Затова и Борисов вижда Любен Дилов в тази роля. Младо лице на Министерството на регионалното развитие. Не че и Петя Аврамова, не че и Нанков работиха, не се справяха. Добре, но хората искат да обновяват. Те са депутати, те имат какво да правят. Така че ние в нашата стратегия, като партия, това ще го направим още в следващите седмици. Куцук-куцук, главата ми е здрава. Лидерът на ГЕРБ обвини в страхливост и безотговорност всички, които предварително обявяват, че няма да се коалират с партията му.
И така, продължаваме разговор в студиото, докато очакваме развръзка някаква или поне да излязат ГЕРБ СДС от тази среща при президента, който им връчи мандат за съставане на правителство. Госпожо Христова, обновлението всъщност е очевидно една от основните причини за състава на този кабинет. Какво още видяхте в изказването на премиера в оставка? Видях обида от това, което е чул по своя адрес в парламентарна зала. Видях това, че наистина иска да покаже, че има достатъчно лица. Тоест има и нови, има и успешни. Виждам това, че в него има желание и вероятно така ще се случи да започне да работи в... Тъй като, да кажа нещо важно, ГЕРБ мина бебешкия си период. Нали, в момента създаде се, имаше детските грешки на развитието, почна да се чисти в момента. А сега в кой период е? В един такъв юношески, да кажем, малко преди юношески етап, в който ти започваш да се опитваш да бъдеш, наистина да работиш вътре и да развиваш личността, ако си човек, ако си организация, да развиваш структурите си, да работиш върху капацитета на хората, да създаваш система, в която да се развиват млади, вътре да им се дава така път в развитието, в политическата кариера, защото това си е истинска кариера, ако решиш да се отдадеш на нея. Така че това е бъдещето на една партия, която би трябвало в тази посока да работи. И той не случайно каза, че искам да си се занимавам с партията и да даде път на други хора. Една партия като ГЕРБ може да се каже, че се е превърнала в устойчива само тогава, когато създателя й почне да работи наистина само за партията, а вече има други, които поемат видимите лидерски постове в нея, т.е. постовете, които са свързани с оперативното управление. Така че ГЕРБ се опитва да, предполагам и той в случая конкретно, изпълни това, което е обещал и което е говорил до този момент, тъй като характеристика на устойчива партия е когато каже нещо, да почне да го изпълнява. И пак казвам, това е въпрос на развитие, докато останалите в момента се раждат. Те в момента виждат бял свят и наистина при тях опипването е типично за ориентация в пространството. Господин Тач, да, кажете. Следният въпрос. Кой ще загуби най-много, ако не вървим сега към предсрочни избори? Кой ще загуби най-много енергия? Най-много енергия и изобщо кой би загубил от това е Има такъв народ. Защото явно българите им дадоха доверието си, че могат да направят промяна. Но тук те за това и до голяма степен, те са големи тактици. Действат примерено, всеки ход им е много добре примерен. Всяко действие за това и не приказват много. Тактици или са предпазливи просто? Те са свързани. Те са абсолютно свързани двете неща. Така че тук единствените, които биха загубили от една нова, от едно правителство, което ще първо недостатъчно укрепнало. Значи, те трябва да търсят задължително подкрепа от представете си правителство. Има такъв народ, Демократична България, Изправи се мутри вън, и те задължително трябва да търсят подкрепа правителство на мнозинството, което да търси подкрепа от БСП или от ДПС. Ами със сигурност това би рефлектирало върху електората на тези партии. Тъй като те предварително обявяваха, че са против партиите на статуквото. От друга страна, един предсрочен вод може да подейства мобилизационно на хората, които са гласували за Има такъв народ, а могат дори и да получат и повече. И това е всъщност, поне според мен, голямата дилема пред тази партия. Какво да се прави? Защото при едно правителство наистина могат да се променят много неща. Там, където имат допирни точки с Демократична България, Изправи се мутри вън. Но те задължително, пак казвам, трябва да търсят подкрепа на така наречените системни партии. Между другото, в момента ДПС играе доста опозиционно и всъщност то самото търси да е някъде около тези партии от протеста. Там се позиционира в момента и така те получават една
при гласуването това се видя, че се получава една подкрепа без да им се иска. Те просто, без тези партии да искат от ДПС, те подкрепят и ДПС са някъде там в района около тях и те искат да се представят като част от тази по-широка опозиция. В този смисъл, тогава, ако следваме тази логика, не е ли по-логично, когато се стигне и ако се стигне до този втори мандат да се връчи на Има такъв народ, те да откажат, за да запазят и съхранят част от енергията си? Вижте, това съвсем не е сигурно, че те ще увеличат подкрепата си при евентуални бързи избори. Ама въобще не е сигурно. Но пък е сигурно, че ще я загубят, ако са по-късно. Аз се съучудвам даже на тези анализи, в които се допуска повече тази вероятност за засилване на подкрепата. Напротив, в момента си личи, че много хора са доста неприятно изненадани от отдръпването от обещанията за референдума. А ако засилят пък, това означава, че за тях не са гласували заради референдума. Нали? Просто трябва да търсим друго обяснение за успеха им. Може би успеха да се дължи на тяхното тотално мълчание, просто защото е контрапункт на всичко останало, което е абсолютно извън рамките на всякаква политическа логика. Демокрацията се състои от говорене, от обяснение. Демокрацията обаче не е простащина, в която се обиждаме един друг. Демокрацията е това да можеш да работиш с аргументи, да даваш алтернативи, да предлагаш политики, да показваш лица и в крайна сметка да имаш реална конкуренция. А не да мълчиш и ние да седиме и да чакаме в мълчанието, да чуеме нещичко там, нали, нещо да ни ориентира поне малко в тъмнината за тяхната позиция. Това е на принципа на контрапункта, пиар поведение, но не на принципа и в правилата на демократичния процес. Господин Тачев? Това е тежки популистка партия, която естествено за в бъдеще ще намали подкрепата. Това е най-естественото нещо, популизма навсякъде и в страните, където го имаше и където се появиха такива партии, те бързо си отидаха. Точно защото се вижда, че когато се опре до ножа до кокала, до реални действия, нещата не са успешни. Следвайки да тази ваша логика, със сигурност те бързи пресрочни избори може да не им дадат повече, но със сигурност, ако са по-късно, ще им отнемат. А и не се знае. Представете си, че в тези бързи избори ще вземе да влязат патриотите. Две неща, с които не съм съгласен относно мажоритарния вод и защо хората по-скоро не са обидени заради това, че в момента не се прави, защото по две причини. Първо, ако подкрепят ГЕРБ да се вкара мажоритарна система, това означава какво говорим? Значи, Има такъв народ заявява, че няма да преговаря по никакъв начин с ГЕРБ и да гласуват заедно за въвеждане на мажоритарен вод. Но в името на стабилност и на... Тези приказки, нали, сега, разбирам, но, нали, разбирам на къде отиваме, но не. И второто е, останалите партии от така наречените протестни партии, Демократична България и Изправи се мутри вън, те са против мажоритарни избори. Точно така. Това означава, че всъщност с тази си тактика на ГЕРБ, ясно, че иска да удари по временното единство между тези три партии. То така или иначе е прекалено крехко. То е едно голямо нищо по своите същност. Защото нито имаш принцип всъщност, само анти-ГЕРБ говоренето и настроенията. Това ги обединява. А иначе за това какво искат хората и дали са обидени, най-добре може да кажем, ако чуем хората. Ако чуем избирателите на Слави Трифонов и аз имам намерение това да го направя. Най-скоро време. Да ги чуя. Добре. Къде виждате позицията на БСП? Като роля имам предвид. Сега, в тази ситуация. В тази ситуация БСП от една страна има възможността малко да се реабилитира, тъй като тя беше основния губещ в изборите. От втора-трета. Никой не очаква, че може да бъде трета политическа сила, а не втора. И това до голяма степен може би разклати и социалистите, но Левицата в момента има шанса до някаква степен да се реабилитира пред своите избиратели и това се вижда от опитите да е активна в парламента, да прави опити да действа с останалите партии, тъй като в момента на практика имаме парламент, в който има ГЕРБ и един конгломерат от пет партии, които са анти-ГЕРБ фронт. Но те са прекалено различни, неконсолидирани, различни и идейно и помежду си,
Но да, оформят се тези две крила и в момента в цялата тази ситуация БСП има възможността да се реабилитира, но за мен, поне според мен лично, за тях не е добре да, поне от това са им заявките, че за тях не е много добре да има предсрочни избори. Защото на предсрочни избори не се знае какъв би бил отново техния резултат. За това, според мен, те подкрепиха и Румен Радев за президент, защото едно явно отказване от тази подкрепа би ударило още повече левицата. И затова, според мен, това беше така един бърз тактически ход да покажат хем подкрепа за президента, хем активност в парламента. За БСП това е в момента положението. Понеже вчера президента Румен Радев обяви, че не е изключен вариант, в който да се стигне, разбира се, и до връчването на трети мандат за съставане на правителство. Христо Иванов, още в встъпителното си слово, в началото на срещата, веднага побърза да заяви, че не му се струва резонно мандатът да попада при петата сила на тези избори с неговите 27 депутати. Какво се крие за тази бърза заявка? Заявка или по-скоро коментар, не заявка? Аз си мисля, че той не е криел никога желанието си да бъде третата политическа сила, на която президент, ако се стигне до там, връчи мандат. Лошото е, че той ще трябва да прескочи БСП, тъй като БСП, въпреки всичко, е партията, която го издигна за първи път като кандидатура за президент. Така че за Христо Иванов не мога да кажа. Той се опитва по някакъв начин в момента да балансира хеме с протестарите. Хеме се опитва, тъй като не му харесва тона. Очевидно, че културата на поведение, тук имаме един вид културално огромно различие между неговия начин на изразяване и все пак хората около него и всички останали, да, които са от протестите. Вчера обяви като коментар, нали, да дадем време на парламента и на новите лица вътре. Това е нещо, което той, ако се прилепне към тях, той има проблем със собствените си избиратели, тъй като в момента текат много интересни групови процеси, процеси на приятели, които едните са гласували за единия, другият е за другия и взаимно се изключват и се изключват от социални контакти и приятелства. Тоест, този културален сблъсък в момента удря и двете политически партии по някакъв начин. Затова му е трудно на него и аз виждам, че той е много внимателен в момента, въпреки че има мотивация. Той е много амбициозен и му личи от всякъде, че иска да вземе, ще му бъде трудно. Но за БСП да кажа, БСП му е само едно изречение, много е трудно на БСП. Аз следя много внимателно какво те казват и какво говорят след изборите, защото лява партия на България е нужна. И тя трябва да бъде съвременна, модерна, нова и успешна, за да може да поеме, когато дясната не успее да дойде тя. Има такъв народ, каква партия тя са? Тя е популистка партия. Няма въобще дефинирам ляво-дясно, не мога да определя. Много трудно. Ще видим. За левицата това е много важно. И аз виждам, че те продължават да си крият главата като щраус и да не назовават основните проблеми, които ги доведаха до този резултат, което е тъжно и очевидно. Трябва да се мисли нещо много по така като стратегия, радикална стратегия да се търси за намиране на отговор във вид на формация, на лява политика, на лява партия, която да отговори на щенията на левите избиратели. Има такъв народ, каква партия всъщност? Както каза... Неясно. Все още. По принцип, Слави Трифонов се заявява като десен човек. Сега партията дали е лява или дясна, по-скоро някъде в средата, по-скоро център, защото реално тази партия привлича и леви и десни. Популистските партии много трудно могат да бъдат обявени за леви или десни. Разбира се, има и такива, които са си крайно леви или крайно десни, но има и центристки партии. При него по-скоро е център. Относно БСП и това, с което съм съгласен, всъщност какво е? На БСП трябва обновение и да си намери място там, където и е то. Левицата. Лявото. Това е пътя пред нея, да си обнови в лява посока, но наистина в ляво. За да може наистина левите избиратели да има на кого да гласуват доверие. Тъй като както има дясно, така трябва да има и ляво.
В момента обаче... Те имат, само да добавя, те имат много сериозен имиджов проблем. Да, да, това е безспорно. Това те имат имиджов проблем, но те трябва да вървят натам и трябва да покажат точно това лице на истинската левица, да не се върви в едни такива заигравания с имаш така едни заигравания с националистически послания. Трябва да се върви към автентично ляво в България. Нещо, което към момента аз лично, като политолог, не виждам. Значи трябва наистина да се търси автентична левица. И това трябва да е пътя на БСП, за да може да намери своето място там, където и се полага. Добре, нека сега да изгледаме един репортаж с това как преминаха вчера политическите консултации, какви заявки, акценти, коментари дадоха лидерите и представителите на парламентарно представените партии. Президентът Румен Радев започна конституционната процедура, чиято крайна цел е 45-тото Народно събрание да излъчи правителство. В рамките на днешния ден той разговаря с ръководствата на всички парламентарни групи. Но след днешните консултации така и не стана ясно дали новия парламент ще успее да излъчи ново правителство. От ГЕРБ СДС потвърдиха, че ще предложат кабинет с министър-председател Даниел Митов. Но не изключват обаче и възможността да върнат мандата, ако разберат, че нямат нужната подкрепа. Дали има такъв народ, ще предложат правителство, ще разберем, когато получат мандата. Потвърдиха, че няма да правят коалиции с партиите от статуквото. Ако се стигне до трети мандат и този мандат бъде връчен на БСП за България, левицата ще свика ръководните си органи и ще реши как ще процедира. ДПС напомниха, че няма да подкрепят правителство на ГЕРБ и БСП. Биха гласували за правителство на трите нови партии в парламента. От Демократична България ще подкрепят кабинет на промяната на Има такъв народ, но след отговорни разговори. Изправи се, мутри вън, настояват за правителство на партиите от протеста. Още от днешните консултации вижте в репортажа, който подготвихме с Деси Маркова и Милена Кирова. Още в началото на срещата президентът Румен Радев и председателят на парламентарната група на ГЕРБ СДС Десислава Атанасова си размениха остри реплики. Държавният глава каза, че страната е в тежка здравна, икономическа и социална криза, а премиерът е в оставка и в отпуск. Да напомня, че отговорността за управлението на България тегне върху това правителство по силата на българската конституция, докато премиерът и министрите не предадат ключовете от своите кабинети на следващото правителство. От ГЕРБ СДС реагираха, че на изборите са събрали най-голяма подкрепа, президентът даже не ги е поздравил за това. Десислава Атанасова заяви, че ГЕРБ СДС са наясно с отговорността, която носят и са готови да предложат състав на нов кабинет, който бързо да започне работа. Ние сме готови и за опозиция, и за управление, и за служебно правителство. Били сме и преди в подобна ситуация, не ни е страх, както чуваме, че някой се опитва да втълпи. Държавният глава подчерта, че са необходими отговорни действия и ясни принципи за съставянето на нов кабинет. Заяви, че той не бърза с формиране на служебен кабинет. Искам да разсея някои спекулации напоследък, че аз бързам с служебен кабинет. Напротив, аз изтъквам какви са предизвикателствата пред страната, които търсят решение в възможно най-кратък срок. Така че всички ние трябва да работим така, че възможно най-бързо и оперативно да имаме действащо, редовно, отговорно с необходимата подкрепа правителство. На брифинга след консултациите от ГЕРБ СДС не изключиха и възможността да върнат мандата без да съставят правителство. Ако имаше тема, която беше обект на консенсус, това е, че България колкото може по-скоро трябва да има работещо правителство с солидна парламентарна подкрепа. И съзнавайки, че ние дължим знак на всички хора, които са ни подкрепили, да излучим правителство, ще преценим дали трябва то да бъде внасено в Народното събрание, но България трябва да има работещо правителство с солидна парламентарна подкрепа. От ГЕРБ СДС потвърдиха и днес, че биха дали знакова подкрепа за кабинет на втората политическа сила с няколко депутати. От Има такъв народ са щастливи, че президентът Радев спазва законите, а не ги тълкува. Държавният глава каза, че към тях са отправени очакванията на българските граждани заради това, че събират най-голяма подкрепа в парламента. С гласа си българските граждани
отредиха изключително отговорна роля на вашата партия и в 45-то Народно събрание, и в цялостния политически дневен ред на страната. От формацията на Слави Трифонов и днес потвърдиха, че няма да подкрепят кабинет на партии от статуквото и ще дадат конкретни отговори относно тяхно правителство, когато получат мандата. Този отговор ще ви го дам, когато мандата изобщо стигне до нас. Знаете, първите, които получават мандат, са ГЕРБ. Те трябва да решат. Ние предварително не говорим какво ще случи, ако или да гадаем. Всяка една политическа партия, която да е тя отишла към парламента, трябва да е наясно с отговорностите, които носи. Отговорностите, които носи, са ясни, както и трябва да носи отговорност пред хората, които са гласували доверие. Затова ще завърша с това, че ние ще направим това, което сме казали още преди изборите. Благодаря. Президентът Радев определи като важна ролята на БСП за България в новия парламент, заради хилядите българи гласували за тях. Според него, левицата може да помогне в намирането на баланса в новия парламент. Вашият дългогодишен опит и традиции в парламентаризма в момента са изключително важни за намиране на баланс между изключително амбициозният законодателен дневен ред на 45-то Народно събрание, предвид внесените многобройни законопроекти още първия ден, от една страна, и очертаването на времевия хоризонт за съставяне на правителство с солидна парламентарна подкрепа. Пред журналисти Нинова отново повтори, че няма да подкрепят кабинет на ГЕРБ, а за кабинет на Има такъв народ ще гласуват при определени условия. Каза, че президентът не им е казвал, че на тях ще връчи третия мандат. Това какво мислят Има такъв народ за нас е тяхна работа. Повтарям, ако те ни поканят на консултации, ние сме готови да разговаряме по политики в 4 направления. Ако не ни поканят, на добър час да опитат с някой друг. Ако третия мандат дойде при нас, ще съберем своите структури, ще решим какво да правим, но ще се съобразим с 7-дневния срок, който е максималния за това решение. Президентът попита ДПС каква ще е позицията им, ако получат мандат за съставяне на правителство. Отбеляза, че ДПС са партия с дългогодишен парламентарен опит. При определена хипотеза, само подчертавам, стои въпрос и за трети мандат. Така че ще бъда благодарен да чуя вашите виждания. От ДПС напомниха, че са разчели вота на гражданите като желание за промяна. Смятат, че моделът на правене на политика през последните 11 години трябва да се смени и трябва да се спре с омразата, разделението и агресията. Няма да подкрепим предложено правителство от ГЕРБ или от БСП. Ние изразихме и нашата готовност, че бихме подкрепили правителство, предложено от новите партии в Народното събрание, при ясна програма, при ясни цели, ясни инструменти за постигането им. Мястото на Демократична България е важно, защото в нейно лице десните избиратели отново имат свое представителство в българския парламент, смята Румен Радев. И поиска да разбере позицията им как парламентът да приеме важните внесени закони, но и да успее да излъчи правителство. Аз искам да се познае с вашето отношение по важния въпрос за намиране на баланс между амбициозни, неотложни задачи и време. Като пета политическа сила в парламента от Демократична България не се виждат сред политическите сили, които могат да получат мандат за съставяне на правителство. Според Христо Иванов, мнозинството е гласувало против управление на ГЕРБ, а единствената възможност за съставяне на правителство е на Има такъв народ. Не изключва варианта предсрочни избори и настоява за бързане в изборните промени. Ако се стигне до избори, така се каже, без някакви извънредни удължавания, за изборния кодекс трябва да се фокусираме наистина върху един минимум изменения и да почнем да работим върху тях, така че наистина да не позволим, ако мандатната процедура не завърши успешно, да стигнем до едни предсрочни избори, без да сме си осигурили свободни и прозрачни избори. С присъствието на партия като Изправи се мутри вън, хората от протеста получават представителство, посочи президентът Радев при консултациите. И аз се надявам, че тази нова енергия и страст ще се трансформират по най-бързия начин в воля за политическа промяна. Майя Манолова заяви, че тяхната формация ще подкрепи правителство на промяната. Отговорността е на президента третия мандат да бъде даден на формация на промяната, не на статуквото.
едва ли той ще бъде даден на най-малката парламентарна група, но пък третия мандат би бил шанс за Съединението прави силата от протестните партии. Манолова съобщи, че още утре ще насрочи първото заседание на Комисията за ревизия на управлението на Борисов. И така, продължаваме в очакване на случващото се в президентството, където ГЕРБ, СДС приеха или поне им беше връчен мандата за съставане на правителство от страна на президента Румен Радев, вътре с Десислава Атанасова, вицепремиер в оставка Томислав Дончев и Даниел Митов, а ние тук в студиото сме с Антоанета Христова и Светлин Тачев. Всъщност, доста се забавиха. Може би очакванията бяха, че тази среща няма да продължи толкова дълго време. За мен е даже изненадващо, че толкова много си говорят. Вчера много бързо твършиха. А вчера беше нормалния момент, в който имаш проучване, разговаряш, какви са възможностите, намеренията. Нали, беше естествено да има много-много по-дълъг разговор. Докато днеска е някакси много по-процедурно всичко. И затова съм изненадана. Може би вчерашния разговор е прехвърлен за днеска. И все пак има тази среща натоварена с друг смисъл. Според мен, все пак ГЕРБ са първа политическа сила и искат да покажат отговорно поведение. Така разчитам аз това, че толкова време вече се бави този разговор при президента. Ключовото тук е отговорността. Най-вероятно искат да покажат, че те са партията, която може и която знае. А това, че премиера в оставка, в уши му със здравословното състояние, стигна до болница, откъдето включително, нали, пусна и всъщност проекто състава на своя кабинет. Това как се вписва в политическото поведение? И въобще едното може ли да го свържем с другото? За политическото поведение на Бойко Борисов в случая, това, че обяви, че ще отиде в Народното събрание, но по здравословни проблеми не го прави. Той не е казал, че... Доколкото разбрах, не се заявил, че няма да отиде в Народното събрание, което, как да ви кажа, би се разтълкувал, поне от социалните мрежи, това, което следя, като опит за бягство. Отговорното поведение беше той да отиде, въпреки всичко. Нали, все пак той говори за Народен съд, че щяло да има, че искали да го плюят, да го обиждат. Всъщност това е една нормална процедура. И той трябваше да го направи. По-рано? По-рано. Ами той от колко, може би, вече година не е влизал в Народното събрание? Сега, това е наистина негов личен избор какво прави. И как показва отношението си, или как допуска или не допуска да се упражняват някои хора агресивно върху авторитета му. Има различни тактики. Едни хора, аз ги разбирам, могат да го поемат това и да отидат и да изслушат евентуалните безумия на поведението и на агресивно поведение. Други не искат да си го причиняват. Мога да приема избора, защото ние знаем кой е той, какво е направил. Демонстрацията, която иска да направят новите в парламента, си е чиста демонстрация. Това е демонстрация на изискване да се говори в парламента. В същото време, трябва да не забравяме нещо много важно, защо е и неговото отношение към този специално парламент, може би по-негативно. Говори се за тази информационна война. Говори се за хибридната война в България. И в крайна сметка резултатът е в много голяма степен видим. Вероятно, по някакъв начин това изкуствено мнозинство, т.е. мнозинство на малцинството, именно поради неестествеността на структурата на парламента в момента, го кара да... Вероятно, допускам, както много хора, имат едно недобро отношение към тази структура, към резултата, който се получи, като обвиненията са точно в информационната война. И че ги трябва да търсим нещата много по-различни нива, а не на тези, които са на национално ниво, като продукт на изборите, които виждаме. Всичко това е амалгама на нагласи, на отношения. Виждаме ли в тази ситуация, в която се намираме, възможен ли е дебат за президентска република?
Не, смятам, че подобен дебат към момента не е възможно. Само да кажа нещо. Във връзка с неявяването на и нежеланието на господин Борисов да се яви, всъщност какво ми направи много добро впечатление. Министър на здравеопазването, въпреки всичко, се появи спори. Изложи тезите си, спори с хора от народни представители и това за мен беше много по-достойно поведение. Въпреки всичко, въпреки, че имаше мисля, че и скандали, той излезе и защити позициите си. И въпреки всичко, трябва да уважаваме и тогава, когато човек не се чувства добре. За да спориш с агресивни нападатели, трябва да си във форма, нали така? А когато все пак не си както и Слави Трифонов, ами човека, кой е болен, аз разбирам защо го няма. Няма да разбера защо го няма, като оздравее. Аз пак ще се върна на въпроса за дебата за президентската република и въобще от тук нататък политическия път на Бойко Борисов. Колкото и да е неясно, като конюнктура и като обстоятелства. Мене ми се струва, че в момента ние сме в много ситуативна война. Буквално. Нещата се решават постъпко. В момента имаме такова разположение на силите. Най-добре е да постъпим по съответния начин. Реално по заявената и по-ясна перспектива, която той е формулирал, това е, че ще се занимава с партията си. И това е много естествено в момента, така че за мен това е първият отговор, ще се занимава с партията си. Но на нас ни чукат президентските избори съвсем скоро на вратата и наистина най-големият въпрос от тук нататък и според мен на този въпрос отговаря начина по който дали въобще ще се избере правителство. Всичко е обвързано. Датирането на президентските избори, евентуално правителство, евентуални предсрочни избори, защото целта, фокуса на всичко е резултата на президентските избори. И от тази пък втора гледна точка за президентските избори, много е важно лицето, което ще се яви като контрапункт на президента Радев. Пак ще трябва да ви прекъсна, тъй като има раздвижване около президентството. Поне видяхме да се отварят вратите на централния вход. Очакваме всъщност всеки момент да излязат и представителите на ГЕРБ СДС и да дадат първи коментари. Но да се върнем пак, господин Тачев, междувременно. Всъщност, вие казахте по-скоро не. Едва ли ще се стигне до този дебат. Бойко Борисов за президентски избори. Така. Първо за Бойко Борисов и президентски избори, т.е. дали би се кандидатирал. Да. Така, това е една от хипотезите, която се лансира много отдавна в общественото пространство. Може би от 4-5 години го слушам това, както е, евентуално даже от повече, как той ще се кандидатира за президентски избори. Аз смятам, че това не е възможно по една причина. Президента, като фигура, той е представителна фигура, но няма властта да управлява. Аз не смятам, че Борисов иска подобно нещо. А затова попитах и въпроса за президентска република. За президентска република вече, значи, вижте, това са пак едни такива клишета, които си ги спомням още от протестите в... Да? Ще виждаме, да. Вицепремиера в оставка, Томислав Дончев, Десислава Атанасова, Даниел Митов. Да чуем и първите коментари. Готови ли сте да управлявате като правителство на малцинството и от кого ще търсите подкрепа в тази сложна ситуация в новия български парламент? Знаете, че днес обявихме персоналния състав на проекта кабинета. Видяхте, че това е амалгама между приемственост и опит от една страна и от друга страна обновление. Хора с ясни биографии, с добра професионална подготовка, които са готови от първия ден от встъпването в длъжност, ако бъде съставен и бъде прият този състав на кабинета, да влязат в ролите си, така че да можем да се справим с както с пандемичната криза, така и да предложим мерки за икономическо възстановяване след нея. Премиерът каза, даваме срок до четвъртък да търсите подкрепа. От кого и как нужни са ви над 45 гласа? Подкрепа ще търсим от парламентарните групи и партиите, които стоят идеологически най-близо до нас. Ще започнем, разбира се, това е Демократична България, ще ги поканим официално за консултации, оттам насетне вече зависи от тях дали ще се отзоват. Казаха, че няма да подкрепят партия на статукво. Ние ще си ги поканим официално
и тогава вече искаме и от тях някакъв официален отговор. Надявате се да промените мнението им, да ги разобедите? Аз се надявам на следното, че в българския политически живот и в българския парламент може да се възстанови нормалното държавническо говорене и сериозния подход към нещата. Казвали сме нееднократно, че кампанията отмина. В момента вече сме в период, в който трябва да се работи. Държавата има нужда от стабилен кабинет и то бързо. Дори да спечелите Демократична България, пак не са достатъчно гласовете за подкрепа. Ще мислим от там насетне. Разбира се, ние ще поканим и групата на Има такъв народ. При всички положения ще се опитаме сериозно да обмислим варианти за това какъв кабинет може да се състави. А неофициални разговори до сега водили ли сте с някои от политическите сили, за които вие твърдите, че могат да подкрепят правителство на ГЕРБ? Не, неофициални разговори не сме водили с никого, ще си ги водим официално, както си е по процедура. От БСП и ДПС ще търсите ли подкрепа? Не. А другите партии, ако поискат министри, ще им дадат. Нека един по един. Ще потърсите ли от тях подкрепа? Калин Вельов е при вас. Точно така, аз вече казах. Ще ги поканим за консултации. Да. А колко дълго смятате да задържите мандата? Колкото е необходимо, няма да бавим излишно процедурата. Ако установим, че няма шанс нашия проект кабинет да бъде подкрепен, ще взимаме от там нататък решение. Според премиера, четвъртък е максимално близкият срок. А вие ще успеете ли до четвъртък все пак да проведете такива сложни разговори и можете ли да премените наистина на пълен 7-дневен цикъл? Ще се опитаме да направим всичко възможно, така че да не просто да влезем в сроковете, а максимално бързо да проведем необходимите разговори. Има ли опция за връщане на мандата без да го реализираме? Всички опции са отворени. Прощавайте, не че го просто. Ще дадете ли на Христо Иванов министър, ако поиска... Не, това са вече прекалени подробности. Оттичаме пред вятъра в случая. Ще видим дали ще го... Колко големи компромиси сте готови да направите? Винаги се правят компромиси, когато се говори за подкрепа и за коалиционни формули. Добре, да предположим все пак хипотезата, че и самият Борисов днес каза, че има вероятност да управлявате в правителство на мнозинството и то за неопределен период от време. Тогава какви ще бъдат спешните ви приоритети, които от съставянето на правителство трябва веднага да почнат да се изпълняват? Да ги изброите накрая. Преодоляването на пандемичната криза със сигурност е първия и основен приоритет. Оттам насетне, разбира се, планове за икономическо възстановяване след пандемията. Живеем в също много турбулентни геополитически времена. В момента се чертаят тежки геополитически разделения и линии. И България трябва да има много ясно позициониране, разбира се, в съответствие в синхрон с съюзите, в които членува. Това е НАТО и Европейския съюз. Вие ли предложихте министрите в кабинета или това бяха номинации на Борисов? Персоналният състав на проекто кабинета е фактически продукт на обсъждане между мен и господин Борисов. Има интересни имена вътре. Как ги избрахте? Например, Любен Дилов син на туризма? Любен Дилов син е политически активен човек, познат и много ясно, защото част от нашата парламентарна група. Не виждам нищо необичайно в това той да бъде предложен за министър на туризма. Сфера, която не свързвахме с Любен Дилов. Ами сега трябва да почнем да свързваме. Желая ви здраве. Всичко добро, колеги. Благодаря ви. Успех на вас. Борисов обяви днес от болницата, че си вземе почивка. Вижте, стига толкова. Като какъв смятате да се върне господин Борисов? Питайте господин Борисов. Питайте господин Борисов. Всичко добро. Хубав ден. Колеги. Видяхте първите коментари след връчването на мандата от страна на президента към ГЕРБ СДС. Ние продължаваме съвсем с кратки коментари тук в студиото с Антуанета Христова и Светлин Тачев. Всъщност ГЕРБ имат два дни, нали така излиза? До четвъртък имат два дни, в които много в спешен порядък, тъй като разбрахме, нямало предварителни разговори с Демократична България, Има такъв народ. Може ли да очакваме за два дни обръщане на позиции? Според мен не. Няма как да се случи. Няма да има разговор с БСП, няма да има разговор с ДПС. Няма смисъл. Те с БСП са идеологически противници по принцип. Така че принципа показва, че той казва Даниел Митов, тези, които са максимално близко до ГЕРБ. Но аз предполагам, че няма смисъл. Но вижте,
какво се получава. Те ще направят разговори и тези, които биват поканени, ще им се наложи да дадат обяснение защо отказват. И на практика ние влизаме в една нормална отново процедура, в която ще се наложи да тези политически партии, които са поканени, да почнат и да тези, говорят. И тези, които не са коментирали. За това, с което започнахме, да почнат да говорят, да почват да заявяват своите принципи, своите намерения, а не да седиме в една неизвестност и да се чудиме на къде тръгваме от тук нататък. Всъщност има такъв народ, доколкото разбрах, ще говорят след като получат мандата. Това, вие какво видяхте също, в изказването на знак. Финални думи? Нещо, което забравих да кажа в начало, да. Да, което направи впечатление, предложението за министър-председател. С ясна евроатлантическа и европейска ориентация. С това, може би, Борисов иска да покаже на западните ни партньори, че ГЕРБ държи на този път и това е неговия път. Да, Даниел Митов е изключително подходящо, добро попадение на Борисов. Човек вече с много сериозен международен опит, много сериозен. Човек, който е излязъл от автентичната десница. Той беше член на ДСБ. Според мен е наистина посоката. Той е всичко, което би трябвало да бъде един млад, перспективен политик в Център дясно. Благодаря ви много и на двама ви за това участие. Антоанета Христова и Светлин Тачев в студиото, извънредното студио на БНТ. Благодаря ви още веднъж, че избрахте програмата на БНТ. Останете с нея и хубав следобед!